Хей, хапче ушата тук. В това видео ви представям опита ми и знанията, които усвоих от един много лесен принцип, който научих от книгата How to Win Friends and Influence People – как да печелим приятели и да влияем на другите, написана от Дейл Карнеги. Как винаги да оставяш добро впечатление, където и да си. Не е нова наука или нещо сложно, а всъщност нещо много просто, но хората постоянно го пренебрегват или подценяват. Обаче, ако го имплементираш в ежедневието си, ще се изненадаш каква сила има. Това е поради причината, че почти никой не го прави. Защото в днешно време повечето хора все бързат, все са замислени и загрижени с проблемите си, или тези на съседа или държавата. Повечето време се мръщят и недоволстват, освен когато са седнали на маса да се веселят и пият, въпреки че и в тези моменти има изключения. Всеки знае, че действията говорят повече от думите. На същия принцип усмивката, чрез езика на тялото, говори: «Хей, аз съм готин и позитивен. Обичам да съм покрай хората и да им помагам. И затова те обичат да са покрай мен». В книгата Дейл пише за психологът Джеймс МакКонел, професор от университет в Мичиган, който е стигнал до заключението, че хората, които се усмихват, са по-склонни да обучават и да продават по-ефективно. Също така отглеждат по-щастливи деца. Има много повече информация в една усмивка, отколкото в едно намръщване. Затова насърчаването е много по-ефективен начин за обучение, отколкото наказанието. Усмивката ни коства нищо, обаче дава много. Когато осъзнах и след това усвоих тази нагласа, тя донесе щастие и повече връзки в моя живот. Започнах да поздравявам и да се усмихвам на всички, без значение от тяхната реакция. Много скоро забелязах, че те вече автоматично ми се усмихват и ме поздравяват обратно. Сега се питате: хапче в душата, какво да правя, като не ми се усмихва? Забележи как философът Уилям Джеймс обяснява нещата. Начинът, по който се чувстваме, е следствие на действията ни. Така че направи две неща. Първо, усмихвай се на сила. И второ, подсвиркай си или си пей нещо. Дръж се всякаш си винаги щастлив и това ще донесе доброто настроение от теб. Древните китайци са били мъдри хора. Те имат една поговорка, която гласи: човек без усмивка не бива да отваря магазин. Защо смятате кучета са толкова обичани? Ако попаднеш на непознато куче и ръмжи, усещаш, че не е добра идея да го приближаваш. Но когато срещнеш куче, което мята опашка и подскача от радост, когато те види, това говори: харесвам те. Правиш ме щастлив, радвам се да те видя. Затова и ние натурално сме приятелски настроени към тях. По същия начин нашата усмивка праща послание за мир, за добра воля и добри намерения към хората. Това кара хората да ни се усмихват обратно, да ни се доверят и да се чувстват добре покрай нас. Усмихвай се, преди да засечеш поглед с някой. Не чакай те да го правят първи. Не се страхувай да бъдеш неразбран. Трябва да ти е хубаво, когато се усмихваш на хората, ако очакваш на тях да им е хубаво, когато се усмихват на теб. Бъди искрен, когато се усмихваш. Наистина го прави от сърце и с добри намерения. Не защото очакваш нещо в замяна. Прави го, защото ти си тук, за да даваш, а не за да взимаш. За някой, който не е имал хубав ден или е бил сред намръщани хора, твоята усмивка е като лъча на слънцето, който пробива през облаците. Никой няма по-голяма нужда от усмивка от този, който никога не се усмихва. Ефектът на усмивката е могъщ, дори когато не се вижда. Усмихвай се дори и когато говориш по телефона. Усмивката идва и през гласа ти. Всички хора търсят щастие и съществува само един начин да го открием, като контролираме нашите мисли. Щастието не зависи от външни обстоятелства, щастието зависи от вътрешни обстоятелства, които ние самите създаваме. Ако намерихте това видео полезно, не забравяйте да го споделите с хора, които имат нужда да приложат този принцип и да подобрят връзките и живота си. Благодаря ви и помнете, единственото нещо, което може да ви спре да постигнете това, което искате, сте вие.